Той като и Карлос със всичките колела завива. Това е много голямо. И понеже бях цяла седмица сам вкъщи и обикалям цялата къща, влиза навсякъде, просто няма място къде да не го вкарах. Всички легла, избаните, обикаля. Да, голяма радост. Това като къси задното завиване. Точно. А онова как е мъничко. Аз там както си бях нахвърлил по земята раници, стола ми за компютъра, минава от тях през всичко. А то е много хубаво, те много хора ползват това.